Сайки ви кажеме на приказна. Приказната е за един индианец по име Млад Войн, Джигъл Уигъл и за неговата девойка Млад Цвет. Приказната почнува така. Джигъл Уигъл оде кай главатаро да го помоля да му даде жена. И сакот на приказките, не ли? Айде да почнай. Главатаро мой, яс, млад воин, Джигъл Уигъл, сакам жена. Како може яс да имам жена, главатаро мой? И главатаро му кажал така. Слушай ти, млад воино, Джигъл Уигъл, ке одеш у шумата, у близката шума тука. Има дръвя, унатре шо има дупки у них. Ке одеш там, ке тренираш, ке буташ, цел ден ке буташ там, 10 дена ти давам. Има да тренираш, ако сакаш да имаш жена, ако не, нема вратче. Джигъл Уигъл. И уйдал тай човек там, Джигъл Уигъл, да тренира. И... Главатаро мой, яс, Джигъл Уигъл, млад воин, дойдов от тренинг. Дали сега ке добием жена, главатаро? И главатар како главатар, си стоя на сборо, му отдава най-убавата девойка от цело племе. Она се викала Млад Цвет. И Млад Цвет оде кай него и му вика. Здраво, Джигъл Уигъл, и аз, Млад Цвет, тебе жена дадам, що сакаш. Млад Цвето, и аз тебе сакам да те увеенам и ке те увеенам. Надупи се, Млад Цвето, надупи се. Младият Цвет земал послушал го Джигъл Уигъл и надупил се. Арно ама Джигъл Уигъл, млад воин, кой даведе шпицу газо, наприла салото на зърнички напред. И младият Цвет кажал на Джигъл Уигъл. Млад воино, Джигъл Уигъл, защо ти на мене ме удри по газо? А? Млад Цвето, Джигъл Уигъл, млад воин, ко беше горе на тренинг у шумата, първо удараше да нема оси и пчели. Джигъл Уигъл загази еднач.